Елате на бал. Ние вече репетираме. За Деня на влюбените от Сърце организира истинска феерия на 14 февруари, 19:30 часа в балната зала на Вила Бохеми, край езерото в Панчарево. Танцувайте валс под съпровода на жива музика. Струнен квартет Арте и Роял ще свирят за вас цяла вечер. Ще слушате сърцето си. Стъпките не са толкова важни. Ще има и осигурен транспорт, индивидуален за всяка двойка. Изискана вечеря с 4-степенно меню и романтични подаръци от Сърце за вас. Запишете се сега от сърце.bg.